по света и у нас в 12 на обяд започва. Аз съм Нора Арсова. Добър ден. Благодаря ви за това включване. Другите теми в емисията. 2 полицаи са били нападнати и бити от роми по време на акция за задържане на наркодилъри в пловдивското село Златитрап вчера. Единият от служителите на реда е с фрактури и комоцио, другият е пострадал по-леко. Те са спасени от специализираните полицейски сили, които са пристигнали на помощ. Двамата криминалисти преследвали дилърите в продължение на километри. При задържането им в ромската махала на Златитрап, служителите на реда се легитимирали. Категоричен е шефът на областната дирекция на полицията Тодор Чонов. Наркотрафикантите обаче се развикали драматично за помощ. В този момент към тях се отправя група роми, които абсолютно без да са предизвикани с каквото и да било и при положение, че са разбрали, че това са полицейски служители, ги нападат жестоко с дървени колови, с метални тръби и чукове. Единият от полицаите стрелял предупредително във въздуха, за да стресне нападателите. Това само ги разярило допълнително. Човек от махалата дори се опитал да прегази криминалистите с камион. Самите роми излагат коренно различна от официалната версия. Влизат, въртат се тук, вадат пистолите, лягат на земята, гърмат нагоре-надолу, без да се легитимират. Без да се легитимират. Ти идваш частно лице срещу мене да се биеш, аз какво трябва да направя? Посягаш ми без да се легитимират, без нищо. И тогава нашите момчета скочиха и почнаха да става лабута. И те се обадиха и когато си изядаха боя, тогава се легитимираха и нашите спряха. Жандармерия и качулки спасили криминалистите от подивялата тълпа. Акцията по умиротворяването продължила 10 минути, уточни старши комисар Чонов. Открито е скромно количество хероин. В ареста са задържани 11 души, сред които и 2 дилъри. Срещу някои от нападателите може да бъде повдигнато обвинение за опит за убийство на полицай.